Оставил съм водата няколко минути да изтече, за да може да се изчисти хубаво коритото, да изчисти капаните. Значи в миньорския мъх остава доста. След това в тия напречните капани, те с различни градуси, различни ъгли, се вижда как долната им част е пълна само с черен пясък, магнетит или черен шлейф, както и да се вика. Следователно работят. Също така се вижда много ясно как постоянно се върти материала в тия напречните капанчета и тежките фракции отиват на дъното на тези каналчета. Получава се завихрени, защото са под някакъв градус. По-отблизко така, не знам дали се вижда хубаво. Ето и тук би трябвало да може да се вижда. Ето и тук. Значи може да се приеме, че тези капанчета за ситното работят. Защото на всяко се вижда черна диря в цялата му ширина. Следователно черния шлик остава в тези капани. А щом черния шлик остава, златото като по-тежко трябва да пада под черния шлик. И тъй като постоянно всичко се върти и са мандахерца на всички посоки, златото трябва полека-лека да изпадне на дъното на тези канали, да се покрие с черен шлик и най-отгоре да има пясъчета, които вече са кафеникави.